по-така качествено, сериозно и ще имате повече респект, уважение към тази фирма. Ще знаете, че там вероятно ще обърнат добро внимание, продуктът ще е хубав и ще се насочите към тях. По същия начин Милка са решили преди много години да наложат бранда Милка, а не шоколад или нещо от сорта на какъвто и да език. А Кока-Кола са си избрали Кока-Кола да го налагат във времето, сега вече световен бранд, а не са направили някакъв сайт от рода на готена газирана напитка или подобно. Това е голямата разлика, дали вие сте бранд и дали сте решили каква е марка да налагате. Тъй като бранда, той става един вид икона или пък някакъв символ на качество, на отношение и това ви носи само ползи във времето. Повече продажби, интерес, търсене, доверие, което е много важно. Тук е една шеговита снимка от един магазин. Съм сложил, това ми е идеята. Всички знаете, че в реалните магазини на главната улица, където и да има задължение да слагат на вратата една табелка. Пише фирма Еди Класи, МОЛ, работно време, всички тия данни, които се изискват по закон. По принцип, по закона за електронна търговия също важи и за сайтовете, най-вече тези, които са онлайн магазини, които продават някакви стоки, но аз ви съветвам, независимо какъв е сайта, ако решите сериозно в вашата сфера да се развивате, да бъдете максимално прозрачни и открити към хората. Когато те видят в сайта ви, че сте посочили фирма, булстат, адрес, телефон, лице за контакт, доверието към вас е огромно. Пак един пример, нали, за да ви е по-интересно нещо от практиката. Преди години бума на емотите, която беше в нашия фирмен сайт за веб дизайн и оптимизация, бях си сложил още тогава снимката и името. Повиси един клиент англичанин от Пловдив, който живее тук. Каза, аз видях, че ваш сайт, снимка име, видях с кой ще работя и усетих доверие към вас. Дойде в офиса, разговаряхме, искаше сайт за емоти и разни такива неща. Плати целият сайт веднага предварително и нямаше никакви проблеми, тъй като той е преценил, че този сайт и хората зад него, аз и фирмата ми, са хора, на които могат да се довери. И са някакви тъмни балкански субекти, които се крият, той не знае с кой ще работи, ще изчезнат ли утре, къде ще отидат и така. Това е много важно. Още чуйте си, прегледайте, ако не сте го сложили, ако имате сериозно намерение, разбира се, в вашата сфера, независимо каква е тя, попълнете неща, дори някои слагат и, ако щете, и банкови сметки, и булстат, тя и бани. Целта е, когато работи някакъв контрагент, той каже, прати ми данни да ти издам фактура, кажеш му в сайт съм е сложил в контакт или в за нас, вземи ги оттам, това ви писате на вас време, докарва ми повече трафик и престой в сайта, така че ползите са много. Това е един пример за банка в Германия, която наш клиент, една строителна фирма, работи с... имат също тя българска фирма, но има амбиция да се развива немския пазар и нещата се развиват много добре. И клиента казва, това е нашата банка, която в Германия обслужва сметките и с тях правим кредити и разни други неща. И аз не знам кой е моят персонален кредитен менеджер, пиша му или му звъня директно, срещаме се, говорим и действаме. Тоест, пак ви показвам, това е в Германия, това е в България, това си наши клиенти, една компютърна фирма. Аз ги консултирах да си попълнят в сайта рубриката за нас, да се дадат управителите и целият екип с имената, кой какво прави, какво се грижи при тях. Те го изпълниха това всичко съвестно, текстът много добре написан и с лек хумор, така говорим, което винаги хумора много печеливши помага, после пак ще говорим за хумора. Просто трябва да ви кажа, че освен това, нали, много технически неща изпълнихме, разбира се, но сайтът е много успешен, поради това и други ред причини. Доверието към него е много високо и компютърната ниша е много трудна. Ако сепите сайт в Google за лаптопи, таблети, сервис на лаптопи, някакви марки, лаптопи Dell или Acer, е доста трудно.
почти всичко от тях, но е на първа страница в Google, от което съответно имат много поръчки и много запитвания. Те са много хепи и доволни, да се казва. Другото, което е, че когато налагате вашия бранд и си брандирате, така да кажем, сайта, освен на лицето на фирмата ви, което включва логото, адрес, телефон, булстат, други данни, важно да покажете вашето качество. Т.е. ако имате някакви сертификати, TÜV, Nord, ISO или други, ако имате участие в някакви семинари, конференции и такива, това също е добра препоръка за вас. Т.е. правите си една рубрики, сертификати, лицензии, референции, всичко, което имате, което говори добре за нивото на вашата фирма и го слагате в сайта. Ако имате някакви патенти, запазни марки, също е много важно да ги покажете. Оказва се, че има един клиент, който имаше една папка с награди, с участие, с спонсорства на крилни състезания, а в сайта им беше абсолютна нула. Казах, това е съкровище, това всичко трябва да се сканира, да се сложи в сайта, да се направят рубрики, да се покаже вашата сила, която имате, но никъде не личи, че вие сте толкова добри. Имате такъв подготовка, бекграунд, както се казва, във вашата работа, но хората не го разбират и ви нямат доверие. И тук съм показал на едни клиенти, които са сложили пак една друга строителна фирма, които хора от екипа имат различни сертификати, са минали, там имат такива изисквания. Това е на компютърната фирма, че те са авторизирани сервис на Dell, имат ISO и така нататък. Тук една известна проекта служиха в проектна фирма. Те им се карах. Мисля, че това за бранда ви стана ясно. Това е много важно да го приложите и ще видите как във време това ще ви се отплати. И това носи само единствено ползи. Има някакви въпроси, неясноти в тази насока. Ще се радвам да ви помогна. Просто гоните прозрачност, гоните доверие и да покажете вашето качество в вашия бизнес, това, което правите, че вие сте правилните хора. Когато аз влезе ваш сайт, ако продавате някакви парфюми, примерно както на Петю, сайта да се видят сертификати, качества, ISO или там каквото всичко това, човек винаги ще предпочита да купи стока от такъв сайт, отколкото от някой гаражен сайт, който няма име, има само пише яки парфюми.com, има един телефон, един имейл, който сайт е много съмнителен, да ще ви изпрати стоката, ако има проблем дали ще я замени и не знаете кой стои зад сайта, кой продава. Бай Иван от квартала или пък някоя фирма, която е утвърдена и сериозна. Човек се притеснява от такива сайтове и поръчките са малки, макар че те пък там на таргите друг, че с много ниски цени се опитват да продават, но това не е дългосрочна стратегия. Аз искам да ви попитам, някой от вас има ли iPhone 6? iPhone 6, окей. Може ли да ми дадеш за малко, ще го върна? Някой има ли друга марка телефон? Примерно да кажем HTC, Samsung, Lenovo, някой HTC. Може ли да ми дадеш за малко? Супер, благодаря. Ето два телефона. Това са смартфони. Така, кой струва повече? Окей. За пари ли говорим? Да, за пари говорим. Защото зависи за качество и марка. Окей, нека да ви кажа една тайна. Производствената им разлика е не повече от 10-15 долара. Обаче в същото време iPhone, понеже Apple имат тази ябълка отзад, той струва много повече. Google той не остава безразличен на цялото това нещо. Той знае, че бранда стои зад нещо. И в момента, когато бранда застане зад нещо, той по презумпция усеща, че това нещо е качествено. Отколкото появява се нова марка и Google не знае как точно да я позиционира. Не знае дали тя въобще заслужава доверие. Не знае дали потребителите, които ще попадат на този уебсайт, ще са доволни. И затова той няма как да се говори толкова лесно. Затова опитвайте се да изграждате бранд. Каквото и да правите, инвестирайте в бранда в дългосрочен план.
Значи, искам да допълня нещо, което след това твърди. Бранда то е много голямо нещо, не само в сайта. Бранда касае офлайн нещата, които са извън вашия сайт. Бранда касае, когато клиент звъни вашата фирма, как отговаряте по телефона, как се държите, когато имате писма, колко бързо реагирате, пак също какъв е тона ви. Всички тези неща, които са извън сайта, извън оптимизацията, те също и влияят, тъй като едно добро отношение прави добро впечатление, човек запомня вашата марка, вашия бранд с добро, с хубаво, той препоръчва. И това съответно ви води и трафик, клиенти, поръчки и така. Съответно, дори да имате добре оптимизиран сайт, ако се държите зле по телефона, ако сте груби, ако не отговаряте на писмата, това влияе негативно на бранда, вреди на оптимизацията, всичко това е свързано. Тоест в бизнеса не трябва да гледам само сайт онлайн и офлайн на нещата на тази марка, тъй като те са едно цяло, просто в друга среда. Мислете и за това нещо. Добре, минаваме малко към по-практическата част. Сега структура на уебсайта. Окей, бранда имало голямо значение и мисля, че всички сме съгласни с това нещо. Обаче ние какво всъщност казваме на Google или какво всъщност казваме чрез нашия уебсайт? Най-важното нещо е, което повечето хора, фирми дори пропускат. Да си опишат правилно съдържанието, HTML съдържанието. Това, което Google вижда, това, което и потребителите виждат. Заглавието, най-важното нещо. Това е, да кажем, като вашата визитка, по какъв начин тя ще излезе в Google. След малко ще ви покажа как точно излиза. Но нека да ви дам малко практически примери. Началната страница. Всеки има уебсайт. И ние имаме възможност ние да опишем за какво е нашия уебсайт. Много хора го пропускат. Много често ние просто, да кажем си, слагаме името на уебсайт. Примерно domain.com.bg или така нататък. Това не е достатъчно. За да можем ние да окажем на Google какво всъщност ние предлагаме, ние трябва да използваме някакви ключови думи. И затова най-често за какво кратичко е нашият уебсайт. Нали, да кажем, ако в случаят с компютри, примерно, както Борис спомена, да кажем, ние съответно трябва да пишем компютри, марката Dell и после кой е нашия бранд или кой е нашия уебсайт. Оттам нататък, това не е достатъчно ние само да опишем първата страница. Ние имаме много други страници, които трябва да ги опишем правилно и релевантно. Ако, примерно, да кажем, ние имаме категория, да кажем, компютри, които са марката Dell или по-скоро само мишки или монитори, които са марката Dell, съответно ние трябва да го опишем това нещо. Трябва да опишем каква е тази категория, каква е тази услуга и съответно името на нашия уебсайт. Защото, както споменахме, брандът има значение. И вие трябва да се стремите към това нещо. Тоест, първо, когато потребителят го види това нещо в търсачката, той да знае за какво е тази страница. Той ако търси клавиатура марката Dell, за какво му е да му покаже всякаква друга периферия, която не му е важна. И оттам нататък, съответно, конкретният продукт или услуга. Най-често, за да може Google, примерно, да се ориентира, съответно, нали, пишем конкретното име на продукта. Ако той има някакъв артикулен номер, слагаме го там. И вече оттам нататък, примерно, категорията, ако да кажем ни е марка Dell или примерно клавиатури Dell, съответно пишеме там и името на нашата фирма. Минаваме нататък, метаописанията. Това заглавието ни говори малко, обаче оттам нататък в метаописанието ние имаме възможност да опишем малко повече каква е тази страница. В нея ние имаме правото да напишем до 150 пиксела. Защо 150 пиксела? Ние имаме малко каре от два реда, което ние трябва да го запълним с информация. Ако ние пишем с главни букви, т.е. ще имаме по-малко символи, които можем да напишем. Затова са 150 пиксела. Много важно нещо, да е написано на ръка, направено за хората, не за роботите и машините, защото Google как обхожда цялото web пространство, той пуска Google боти. За да може да прецени какво има, какво съдържание има на всичките тези милиони и милиарди сайтове там. Не си мислете, че някакви индийци минават с компютрите всеки един сайт по-отделно. Някои го правят, обаче това са само значимите позиции на по-конкурентни ключови думи. Също така, много важно е те да са уникални тези описания за всяка страница.
Нали, не може да напишем едно и също описание на всяка една от страниците, защото всяка една от страниците трябва да е индивидуална и съответно информацията там трябва да е индивидуална. И съответно да включим подходящите ключови думи, които са релевантни за самото търсене. Примерно да кажем, ако ние съответно искаме да търсим клавиатура на марката Dell, артикулният номер реално нищо не подсказва на самия клиент. Ние трябва да го напишем, трябва да напишем изключително някои синоними, които са за конкретния продукт. И съответно, ако автоматизираме, понеже повярвайте ми, много е трудно да оптимизираш вебсайт с 5000 или 10 000 продукти, тогава вече трябва да има и някакъв тип автоматична намеса, тогава трябва да се направи изключително умно, да се измисли начин, по който всяко едно от тези описания, тези заглавия да са уникални. И нека да дадем пример с нашия пост тази вечер, BizLabs, как той излиза в Google. Ето го. Това не работи. Значи, ето го заглавието, говорихме за него, BizLabs. Окей. Това е домейнът, bizlabs.eu/BG, т.е. BG-то очертаваше това българската версия и самото метаописание, което е тук. Окей, понеже мисля, че не го виждате, аз ще ви го прочита. Заглавието е BizLabs на английски език и вече тук е написано какво е BizLabs. BizLabs е споделено работно пространство, BizLabs е платформа за общности, целящи креативност. Малко са набърскали. Малко, да. И са го keyword stuffing или това е... Оптимизираме го. Добре. Според вас, на база на това, което ви казах преди малко, как може това нещо да го... Домати ли подават или потвърждение? Чуш, идеално. Радват хората, супер. По заглавието ни лечи. Ако напишеш в Google, искам, нали, радване на хора, дали BizLabs е най-правилно? Аз тогава заглавието е BizLabs, радване на хората или радваме хората. Да, BizLabs. Идеята е тук, понеже имаме възможност ние да сме малко по-специфични какво всъщност е BizLabs, може съответно да напишем Coworking Space, слови, нали, BizLabs. Имаме тази възможност и съответно вече това е първото изречение, което автоматично Google си е взел, понеже в уебсайта, лично според мое мнение, не знам, проверил съм го, не е писано нали, специално за уебсайта. Тоест, това е първото нещо, което Google винаги взима от уебсайта. И най-добре е ние да повлияем на това нещо, понеже, както виждате, тук 3 пъти има BizLabs, реално можем да напишем повече неща. Може, да. Едно време така си посилиш сайт за имоти или за климатици. Ако търсите имоти от нашата агенция за имотни, ще ведем имоти, които са отлични имоти. Тоест, това не е човешки текст. Гони ще си има инструменти, които отчитат процента на думата в текста. Текста се пресища с тази дума и преди много години това работи отлично. И агенции за имоти посеяха така сайтове да излизат много добре. Блъскаш се думата навсякъде в картинките, в описание, в заглавия, по 20 пъти. Текста ни ставаше въобще за четене, но те бяха доволни. Но след време го взимайки, тъй като целта е да предоставя на хората логични, смислени сайтове, не някакви просто страница с пълна си думи, повтарящи си. Така че това вече дори е вредно и опасно по този начин да пишете вашите текстове. Това за мен е техники keyword stuffing или припълване с ключови думи. Не се притесняйте, ще ви помогнем да се оптимизирате основните страници. Може ли само да питам нещо? Да, разбира се. Да се върнем? Да. Заглавието, което под заглавието, изречението, какво е BizLabs и така нататък. Да. Какво точно, кой сегмент точно избира Google да постави там? Дали е първото нещо, което е на хомпейджа или пък? Какъв е методът на Google да ги избира? Първото нещо, което е в HTML. Абсолютно първото нещо. И изцяло по подразбиране. По принцип, ти както си го дал, има си специален таг Meta Description, който текста написан в него служи за да излезе в търсенето.
Но много пъти фирмите и хората не си пълват това нещо или още го няма, оставят го празно. Тогава Google, както каза Петю, почва да анализира, сканира текста, за да изведе някакъв смислен текст, който да опише този сайт за какво е. Но чрез Meta Description тага, ако вие обърнете внимание, имате възможност тук да напишете така хубав call to action текст, който да привлече хората при вас, да им даде едно добро описание, не да оставите Google да решава. В случая може от 2-3 абзаца да направи някаква сборка и станало. Пак е добре, но по-добре вие да си подготвите текст, който искате да представя пред хората, да не оставяте да се решава какво да... Да можеш да е много по-зле. Да, аз съм виждал тук Copyright 2016, еди коя си фирма, което трябва да пише, нали, ние сме такива, това предлагаме и така и да. И така, нека да продължим нататък. През последните години, той Борито малко по-късно ще говори за това нещо, Google се опитва все повече да разбере смисълът на самото съдържание. И не само да го разбере, обаче да го предостави на неговите потребители по един интересен и интерактивен начин. И как най-често го прави? Когато, примерно да кажем, най-често, когато има хотели, които имат ревюта, съответно това е интересно за потребителите. Дори те да не са влезнали в самия вебсайт, Google им го предоставя. Примерно да кажем какъв е средният рейтинг, колко човека са го посетили и така нататък. Същото е с рецептите. Примерно да кажем отново ревюта, има дори калории. Има много начини, по които ние да опишем нашето съдържание на нашия вебсайт, Google да може да го разбере и да го изведе. Това примерно е от моят вебсайт. Реално начинът, по който се прави е чрез описване на съдържанието на HTML-а, чрез библиотеката schema.org. Има и друг начин, който е доста по-лесен, Google Rich Snippet. Повечето платформи, които да кажем като WordPress, Magento, OpenCart, Joomla и така нататък, те имат различни плагини, които можем да използваме с цел по-лесно Google да разбере нашето съдържание. И имайте предвид, че тези неща те продават. Много по-лесно и много така да кажем, примамващо е потребителя да цъкне на този линк отгоре, отколкото на този отдолу. Вижте ги, те са почти еднакви, обаче този линк е много по-добре описан. Ако този вебсайт имаше съдържанието или примерно да кажем си беше описал правилно кода, може би щеше да изглежда по същия начин. И понеже не само брандът е важен, но и все пак и съдържанието, понеже това е единственият измерител, по който Google може да прецени един вебсайт дали е стойностен или не, или дали съдържанието по някакъв начин отговаря на интересите на хората, трябва да създаваме качествено съдържание. Дори да нямаме бранд, дори първо да сме стартирали нашия онлайн магазин, ако нямаме качествено съдържание, няма по какъв начин да оптимизираме нашия вебсайт, че той да излиза на предни позиции в Google. И дори да нямаш бранд, ако създадеш качествено съдържание, рано или късно ти ще започнеш да излизаш на по-предни позиции. Преди да разгледаме съдържанието, как може да си обогатиме максимално сайта, само за минутка да разгледаме нещо важно. Да си представим, че оптимизираме сайт наш или на друг, в определена ниша. В нашата област се следи конкурентите какво правят. Първо, как са изградили сайти, как са направили структурата. Това чрез определени инструменти може да наподобим тяхната на 100% или ако има някакви слабости, пропуски, които те са избегнали, да ги коригираме. Тоест нашия сайт може да стане на 100% добре, както и техния. Тоест като структура стават еднакво добри. Като линкове, за които ще говорим по-късно, също има много инструменти, които следят ваши конкуренти, какви линкове правят. Вие работите по същия начин. Може почти на 100% да изградите същите линкове към сайта ви, както и те. Тоест тук сме наравно. Добре, само че остава нещо много важно
структурата на сайта сме направили идеално, линковете са ни добри, силни. Остава самото съдържание, което е в сайта, текста, илюстрации, видеа и всякаква друга мултимедия, които докато при структурата на сайта е окей, нашия да е еднакъв с другите и нашите линкове да са еднакви с другите, при контента и съдържанието е точно обратното. Google търси всеки сайт да е уникален, да си има собствено съдържание, написано, изготвено по индивидуален начин, а не да е копирано от други. Вече копиране, кражба на текст, на снимки на други неща от други сайтове не ви помага, дори ви пречи. Има и доста похвати да се запази един сайт от кражба от други, така че не ви препоръчвам да го правите. Просто сега ще има няколко изпитани в практиката лесни начина и метода, които да дадат идеи, да ви помогнат как да си обогатите и направите вашия сайт много силен, много богат, да бъде интересен за хората. Има нещо друго, че всички сайтове, които излизат вече на първа страница в по-сериозните бизнеси и бизнес ниши, минава така наречения Human Control от Google. Това ще рече, че ако за всички важи алгоритъма на Google, който е, да кажем, има софтуери, ботове и така нататък, Human Control това са хора, които имат указания в Google, едни листове 160 страници, които съм ги изчел, и сядат и преглеждат вашия сайт точно по определени параметри, където се отбелязват кое имат и кое не, кое е добре и кое е слабо. На тази база изготвят оценка за сайта ви и всички на първа страница сайта ви са оценени по този начин ръчно. Тези наречени още Google Raters или хора, които дават рейтинг на сайта. Но това е вече най-високото ниво, тъй като малко сайта минават на ръчна проверка, но тя е важна. И там тези Human Raters първо гледат дали сайтът ви е брандиран, т.е. дали ви сте някаква сериозно утвърдена марка или работите в тази насока, или сте просто готини парфюми.com. Гледат какво е съдържанието, дали е уникално, дали е сериозно, дали е задълбочено и професионално. Трябва да пишете, да работите като професионалисти във вашата сфера, когато пишете нещо или снимате или каквото и да. Трябва да го правите по-професионално, не просто на повърхността голи общи приказки, тъй като това си личи. Тези Human Control от Google, те гледат и контента, доколко е качествен и е богат. Това е Google Colibri апдейта, който Google въведаха точно за... Да, въпрос? Може един въпрос, да. Казахте, че този съответно контрол, който се минава, ако сте на първа страница в Google. Да. Има ли възможност да бъдете на първа страница в Google и просто да е така, тъй като нямате конкуренция в нишата, която сте избрали? Възможно е, да. Това, което казах, важи за по-сериозни, тежки бизнеси ниши с висока конкуренция, където там трябва да се отсеят добрите сайтове от по-слабите. Но ако правите някаква услуга, която е уникална, да кажем, България никой друг не я прави, и само един или два сайта, те при положение, че има 10 резултата на страница, вашия ще почти гарантирано и още един или два. Това е логото на Google Colibri апдейта, който въведаха с цел анализ на качеството на съдържанието във всеки един сайт. И тогава публикуваха малко след това публично тяхните 160 страници указания за тяхните рейтърс, тези хора, които дават рейтинги на сайтовете, които работят към Google. Също това са малки външни фирми, но те са подизпълнители на Google. Контентът винаги е бил много труден. Защо? Срещаме с клиент, казваме, сега сайта е хубаво направен, но е беден, няма съдържание, няма снимки, няма текстове, той е много празен, много е гол. И проблема е какво и как да пишем, тъй като гоним, да кажем, някакви ключови думи, матраци, климатици и така нататък, и сега трябва да се генерират едни текстове, да са пълни с тези думи вътре, за да се класираме добре, да продаваме много. Това е грешният път. Това, което съм тествал и което е много по-лесно, естествено и работещо е, просто не да мислите сега какво да напиша, а да започнете да разказвате. Да разказвате какво. Това, което ви се случва в практиката в ежедневието. Ако дойде клиент, иска да вземе матрак, той търси размер, цвят, някакви параметри, просто може да оформите след 5 или 10 такива клиента една статия във вашия блог или в
в сайта или новинарска или каквато е, да кажете тенденции. Клиентите търсят това е това този сезон, това е атрактивно, това се продава. Т.е. правите някаква статистика, анализ, обзор на пазара, на клиентското търсене, което вие сте извлекли от вашата практика, от всекидневната ви работа. Не е нужно да измисляте, просто разказвате това, което се случва и на вас ще бъде много по-лесно. И по този се получава просто самото съдържание, само се ражда, тъй като вие просто трябва да предадете да форми това, което се случва с вашия бизнес. Затова в случая ние за много клиенти ползваме копирайтери, които казваме пиши сега за дрехи, пиши за парфюми, пиши за матраци, за климатици, за хлебарки, за имоти, за какво ли не. Зависи какъв клиент не е да развием сайта му. Но ако имате възможност вашата фирма, някой от вас да пише за вашия бизнес, това ще бъде най-доброто, тъй като първо вие най-добре си познавате бизнеса с всичките му тънкости, особености. Така че помислете по този въпрос, ако не сте ми някой ваш колега или който е там на фирмата, какво може да се даде за развиване на сайта като съдържание вътре в него. Сега имате ли в вашите сайти новинарска секция? Новини? Кога сте писали последно? Браво! Много е... Новинарски уебсайт. Те са три. Значи ти не играеш тогава. Не, шегувам се. Много е тъжно, когато влеза в сайт на голяма тук фирма за мотокари в Пловдив. Последната новина преди 3 години. И аз чуя, те фалирали са, работят ли, просто няма никаква представа. Те хора работят, съществуват ли, как се развиват, във възход ли са, в попадък ли са. Това е много важно, тъй като влезе друг голям партньор, иска да ви поръча, тия мотокари не са хич ефтини, да направи една голяма сделка с вас. Той първо ви поручва в някаква степен, че те вижда какво правите, вашата активност. Това му прави лошо впечатление. Той дори не е сигурен тази фирма дали още ще работи, съществува. Тя може да се платила сайта 3 години напред и фирмата да е фалира, но сайта, понеже е предплатен, да стои в пространството. Старайте се да пишете в вашия сайт в една по-динамична, някаква рубрика новини или блок, името няма значение, може да се казва актуално. Просто да има някакви нови неща, които да се случват. В нашия сайт, то от 2004-та все пак, това са много години, сега ми към 700 новини. Тоест на всяка една или 3 седмици нещо се пише. Дали клиенти, проекти, някакви обзор на нашия пазар, на нашия бизнес или такива неща. Все пак целта не е да гоните бройка новини, целта е да пишете с качествени, смислени неща, които да показвате как се развивате. И много е важно да... Това е тук един стар дизайн с хубавите стове. Виждате просто през това чистота, през 2-3 дена, когато има възможност се... Това е много важно, защото говори за фирмата, че тя работи, че тя е активна. Google следи абсолютно, да. Петър много прав, че следи да има динамика, да има нови неща да се публикуват. Това е много голям плюс. Когато пишете, както казахме, отдел не се стремете да блъскате думите. Ако продавате климатици, да кажете нова марка климатици внесехме от Китай, страхотни климатици, климатици номер 1, вземете климатици и така. Напишете си нормално статия, че сте внесли нова марка климатици, избройте параметрите, предимствата, колко са енергийно ефективни и някакви други неща по нормален човешки текст. По този начин подготвите материалите. Това блъскане е стар метод, който не работи, дори казахме е опасен. Ако някой от Google проверява сайта, това за него е сигнал, че сайтът е нискокачествен и няма да върви нагоре и надолу. Сега, ако може без да гледате думата долу, да видим текста горе. Предлагаме ремонт и подмяна на спирачки, съединители, скоростни кутии, накладки, преден и заден мост. Сега на всички е ясно, че става въпрос за автомобил, кола или някакво превозно средство.
Това го написах, за да онагледя, че алгоритъм на Google е вече толкова добър, че дори не е нужно да използвате думата автомобил, за да разбере Google, че в сайта си говори за автомобил и да го извади в резултатите от търсене на думата автомобил. Аз също съм виждал такива примери, когато не използвате автомобил, а да търсики човека автомобил, излиза с сайт с този текст. Алгоритъмът е вече толкова добър, че прави логически анализ на текста и на базата на всичко това и други изрази преценява, че за какво става въпрос вътре. Това се нарича LDA, тази технология, Dirichlet Allocation. Няма значение. Въпросът е, че най-важното тук е да спомните, че освен думата, която ви е важна, хубаво е да ползвате синоними, някакви близки, сродни думи, варианти и така нататък. Ако продавате климатици, може да използвате охладителна техника, температура, някакви, които са около вашия продукт, плюс думата климатици, но нормално. Един път заглавието, вътре в текста, 2 до 3 пъти е по-дълъг текст, плюс други термини, които ще изяснят на Google за какво става въпрос и на хората. Това е Том Круз. Това го давам за пример, ако работите с някакви клиенти или проекти, как може да генерирате от това нещо съдържание. Ако сте строителна фирма, започвате някаква сграда, примерно мол Пловдив да я строите, след 2 години той е готов, пуска се. Значи, може да генерирате новина, че фирма Хикс започва строеж на мол Пловдив. След 2 години, когато мол е готов, пише, че фирма Хикс го завърши, мол на толкова етажа, такива неща са използвани, такива настилка, асансьори, ескалатори и така нататък. Тоест от този ваш проект може да създадете съдържанието поне 2 пъти. В началото и в края на проекта. Ако е по-дълъг, може и по средата да кажеш, ти може да се движи добре. Тук има промяна в конструкцията на 2 етажа, еди какво си, т.е. пак разказвате за това, което вършите. От това създавате новина в сайта ви и това е голям плюс и за хората, и за Google. Когато пишете тези неща, мислете, че идвайки някой да чете във вашия сайт, не толкова да изпъквате себе си колко сте добри, ами че този човек вероятно има нужда от вашите услуги, вашата дейност и вие може да му дадете решение. Да му помогнете. Ако той иска да строи къща или кооперация, вашата строителна фирма може да прави за други такива къщи, може да направи за него. Разказвайки за такива подобни случаи, човек ще се увери, че вие сте хората и може да работи заедно. Ако пък търся парфюм, ще отида в съответния сайт, там ще чета за какъв парфюм да избере, кой е по-траен, кой е по-качествен. Тоест тия материали, новини, че им помогнат. Аз имам някаква нужда, някакво търсене, което материалите в сайта ще отговорят на него и съответно аз съм много по-склонен да купя и най-вероятно ще го направя, тъй като намирам отговор на моята нужда в съответния сайт, чрез тия материали и информация. Питам нещо. Да. Въпрос. Предната точка, само. Моля? Предната точка, предния там. При Apple това нещо обратно. Как стоя? Моля? При Apple това нещо обратно. Смисъл? Те се помогат от клиента. Сега правим стратегия. Еми аз съм хейтър него, така че може да си говори. Те, както каза Петю, до обяд правят Lenovo, след обяд правят завода Apple, но цената е двойна. Имайте предвид, че ако Влеза много влезете в екоцентрична компания. вебсайта, пак ще има начини, примерно, ако вие имате някаква трудност, сега ще намерите, примерно, frequently asked questions, често зададени въпроси, за да може да си помогнете в техния вебсайт, по-лесна навигация. Така че, въпреки че те си следват тяхната си стратегия, това не значи, че те не обръщат внимание на техните клиенти. Те циват по-такива VIP клиенти, които са много велики и затова и тях им е такъв по-различен. Но трябва да стигнеш ранга на Apple, за да можеш да по този начин да говориш и да... Аз само питам, между другото, има ли някой от вас, който е собственик на бизнес, онлайн магазин или да кажем да менежира такъв, за да можем към конкретни примери, да? Да сме по-полезни. Да, за да сме по-полезни. Да, вие с какво се занимавате, какъв е вашият уебсайт, може да не споменавате бранд, достатъчно ли просто да влезем.
целта е да говорим за бранд. Сега момент. Други са реклама, да. Имам софтуерно решение, което помага на собствениците на бизнес гради да управляват имота си. И реално имам вебсайт, който цели това B2B решение, което може би е добре да разгледаме някакви такива примери в последствие, как с бизнес клиенти се общува и всъщност как трябва да се позиционират нещата. Супер, добре. А вие? Аз произвеждам фитнес уреди за кучета, като сме Това е уникално. втори по пазарен дял в света общо. Добре. А фитнес зали има ли Значи за вас контента не е по снимки и ще ви решат проблеми. Ще са уникални. Добре. Някой друг пример, който искате да разгледаме? Добре, супер, два примера са идеални. И тук има от хостинг компании две, които също можете да се включат или... Но както и да е, движение ще... Значи, тази рубрика новини и актуално блог, без значение казахме името и в нея може да пишете много неща. Тя дава голяма свобода. Прогнози в бранша, примерно тази година хита са еди какви си хостинги, дали shared hosting, VPS или са се върнали много клиенти да си правят сайтчета, да правят проби. Тази година това се търси, другата друго. Анализирате някакви тенденции, въобще целият пазар при вас какво става. Пример, климатиците, каква марка е най-хитова в момента, някаква нова влезнала, всички са води по нея. Тоест, всичко, което ви хрумва, някакви статистики, анализи, ваши наблюдения може да пишете. Няма някаква рамка, стремете се да сте интересни, полезни. Това ще ви благодари. Тук да един наш клиент, който е много емблематичен, много трудна ниша. Ботокс, Виагра и отсорта. Да, те го постоянно говорят, че това са спам сайтове, но той много наблегна на бранда си, на качествен сайт.